независимо дали... Аз ви дадох този пример с тигъра, който е непосредствена опасност за живота. Само че естествено, че в нашата среда вече нямаме такива опасности. Нямаме тигър, който ни преследва, а имаме така наречената социална тревожност. В Пловдив много беше заинтригувана един от учениците ми и ми задава въпрос, има Мартина, кажи нещо за социалната тревожност. Ами какво да кажа за социалната тревожност? Няма такива понятия като социална тревожност, няма понятие като притеснявам се, че ще ме уволнят. Няма понятие като раздразнен съм, защото майка ми ме обижда или пък има някакви изисквания към мене за пореден път. За този център, за тази на мозъка и за тази част от нервната система, всичко е сведено до оцеляването. Много на базово ниво, на много първично ниво, всичко се свежда до оцеляването. Там нещата се свеждат до това да запазя живота си, да намеря прехрана, да намеря място, където да живея и да се възпроизведа. Това са четирите функции, които са много буквални. И подсъзнанието възприема всичко това за буквално. Независимо дали шефа ви се кара или майка ви обижда, или пък чувствате някакво напрежение от това, че закъснявате за работа. За подсъзнанието всичко се свежда до буквална и непосредствена опасност за живота. И отново се алармира този център. Независимо дали се притеснявате, дали ще ви стигне заплатата, дали ще си платите сметките. Посланието към онзи център, амигдалата е едно и също. Заплатата е за живот. И разбирате ли защо този център, всъщност, когато той е алармиран, ние се намираме в това състояние, което чувате, сте го чували борба или бягство. Но това не е нещо нормално. Аз не знам лекарите какво казвате, вие не сте лекари, които сте в тези специфични области, примерно неврология или нещо друго, но знам, че много лекари казват, ми това ти е от стрес, диабетът ти е от стрес, нормално. Ама няма нищо нормално в това, хора, стресът не е нормална реакция. В смисъл, стресът, който преживяваме, не е нормална реакция. Единствената нормална реакция е тази на амигдалата, която реагира срещу съобщението за опасност. Една моя добра приятелка, психоложка, има това гениално твърдение и аз съм съгласна с него. Не стресът е проблем. Стресът не ни тормози. Ние тормозим стреса. Защото стреса е една нормална реакция, която иде да съхрани живота. Защото стреса всъщност е онова усещане, което кара газелата да хукне, да бяга, когато види мечката. А не да си мисли сега дали да бере глухарчета с този кафяв господин или да отидам, нали, шокувам се, разбира се. Стресът е онази реакция, която ни кара да изпитаме онова чувство тук под лъжичката, като се изправиш на върха на 12-ти етаж и да се отдръпнеш. Това е чувството, което те съхранява. Само че въпросът е, че тази стресова реакция се проявява твърде често. И тя се проявява от различни причини, които за нас са ненужни. Тя се появява в зависимост и на базата на тази система от вярвания и на тези травми, които са създали вярванията, че оле-ля ми сега, като ме уволни, аз не съм достатъчно добра, как ще си намеря работа? Шефа ми крещи и там веднага в подсъзнанието изниква запаметените моменти, в които татко ми е крещял и съм се чувствала незначителна и съм изградила убеждение, че от мен нищо не става и че съм неспособна да се справя с живота и така нататък. Всъщност, ето това е социалната тревожност, защото събитията, които преживяваме на база на травматичните преживявания в миналото, които са създали убежденията, вярванията, ние всъщност сме в една непрестанна отбранителна реакция, борба или бягство. И съответно тялото трябва да се адаптира към нея, защото, както казахме, тялото е най-естествената бърза връзка, шорткът с подсъзнанието. Ти ако имаш и някъде там си потъпкал дълбоко в подсъзнанието си факта, убеждението, че не ставаш за нищо и че татко не те обича и те отхвърля, защото примерно на 4 годинки, когато са имали гости, не са те пуснали там, и ти имаш убеждението, че не ти е мястото при големите. И след това се опитваш неистово в зряла възраст да се впишеш, да постигнеш големи резултати, нали? Да отидеш при големите. Да отидеш при отбора на успелите и още повече, и още повече. И всъщност и не ти се получава, и се чудиш защо. И защо се чувстваш по този начин. А истината е, че там някъде имаш убеждение, което дебне и казваме, не, чакай, ти не си за там. Не ти е мястото там.
Разбирате ли на базата на какви преживявания може да изградим вярвания, които когато се озовем в ситуация, която наподобява онази някога в миналото, ние се чувстваме стресирани. Така че ние всъщност тормозим стресовата реакция. Истината е, че с тест обаче и с пренареждане на матрицата можем да се справим. Поглеждам тук, защото си мисля, че съм написала основната рецепта, обаче ето сега преминаваме към нея. Така че направих тази метка, за да си дадете сметка защо е толкова важна тази амигдала. Защото тя всъщност реагира и подава на тялото информация, че сме в опасност. Ето, изправете се да говорите, да се представите и отвътре тръгва това усещане. То не е притеснение, нали, ние сме му дали това наименование, притеснение за амигдалата и въобще за автономната нервна система, това е опасност, непосредствена. Да, естествено, не е толкова драматична, както ако в момента скочи тук един разрен тигър. Или ако трябва така да се пошегувам с новите нормативи за намордници на кучета, едно разявено пинчерче. Може ли да вметна нещо за стрес? Ако си представиме, че газелата е с тигъра, тя вижда тигъра, съществува пряка заплаха за живота ѝ, само че събитието се разрешава за няколко минути. Точно така. И спира да действа. Точно така. Изключително силен, но кратък интензитет. Да. Тук се изръсват изключително много хормони от над бъбреците основно и причиняват серията с сърцебиенето, с разширените зеници и купища други неща. И това е полезната част на ситуацията. Но когато началникът те извика на разговор и ти каже, че не е доволен от теб и че в рамките на следващите няколко месеца, ако ще те наблюдава и съществува опасност да те махне, тогава това става денонощен дразнител. Да не говорим, че в рамките на тия 3 месеца има допълнителни други ситуации, които действат стресиращо. И това понятие вече се нарича дистрес. Точно. Дистрес е патологичния с заболеваемостта под най-различна форма. Много благодаря. Ето, това беше помощ от лека. Благодаря. Точно така е. Това е. И причината всъщност ние да имаме продължаващи систематични проблеми, било то с тялото или било то с някакво усещане, което може да определим като психосоматично, като топка в гърлото или стягане в корема и така нататък, то е следствие на едно и също. Ние сме постоянно в състояние на дистрес. Т.е. постоянно тази реакция, борба или бягство и замръзване е активна, тя е активирана. И другото нещо, знаете ли защо е важно това? Какво се случва според вас, ако да речем, че в тялото като една изключително мъдра система, която се самоуправлява, или по-скоро набор от системи, какво според вас се случва, когато един организъм, един бозайник, хайде ние сме бозайници, е в състояние на заплаха? Ние казваме борба или бягство и какво се случва в този момент? Цялата кръв и енергия се оттича къде? Към крайниците. Се насочва към крайниците, нали, за да можеш да се сбиеш или да избягаш от заплахата. И в този случай, според вас, какво се случва с останалите системи в тялото? Спира страна. Значи, ако ти в момента приоритетът ти е да избягаш и да запазиш живота си, най-вероятно в този момент организма няма да даде приоритет на храносмилането, нито на репродуктивната система, нито на ендокринната. Не, ендокринната вече по друг начин работи, просто за да изсипе един куп хормони, за да избягаш. Но да речем, няма да даде приоритет на отделителната си, на имунната система. Истината е, че когато ти си в режим на борба или бягство, всички останали системи, освен тези, които ти трябва за да избягаш и да се сбиеш, са на заден план. Там е шатдаун. И после се чудим защо хората имат храносмилателни проблеми, сърдечни проблеми, защо имат репродуктивни проблеми, защо имунната система е срината цялата, защо се появяват ендокринни, нали, хормонални заболявания. Ето за това, нали, медиците казват, ми то е от стрес. Да, не от стрес, а от дистрес. Това е от
тази болезна проява вече на стресовата реакция. Така че разказвам ви всичко това, за да разберете по-добре функцията на тази амигдала и защо толкова много и на толкова дълбоко ниво едно просто потупване по тези точки може да успокои и дори да намали чисто физиологично, клинично изследване доказва, че с да речем 15 минути потупване, това е такова изследване, което е с контролни групи, рандомизирано, контролирано изследване, в което в три групи с хора, които са с стресови проблеми, с депресии, с панически и тревожни състояния и се измерва нивото на кортизол в кръвта. Знаете, че това е стресовия, този стресов хормон, който всъщност разрушава тялото и който води до един куп негативни физиологични прояви болести. Изключителни са резултатите. Толкова са зашеметяващи, че лабораторията, която е правила замерванията, се е връщала три пъти да ги преразгледа и дори са си правили, са извикали техник да им провери апаратурата, защото резултатите от групата, която прави тест на кортизоловите нива, кортизолът е спаднал средно между 25 и 50% в тази група. За хората, които са медици, това е, мисля, че и за другите трябва да е достатъчно вау, защото нито си взел медикамент, нито са пили нещо, нито са яли нещо, нищо. И имат грандиозно изменение в нивата на хормоните. Така че разказвам всичко това, за да разберете, че няма магия, няма някаква брънна магия. Но всичко е строго научно, просто тялото само си върши работата. Така че когато амигдалата стихне своята активна функция по отношение на някакъв конкретен проблем, който имаме, затова и сме така насочени конкретно към нещата, които изпитваме в тялото си, емоциите, които преживяваме докато потупваме и като следствие амигдалата просто вече не е алармирана, вече е спокойна и е приела съобщението, че по отношение на този конкретен проблем, на това конкретно стресово преживяване, ние сме в безопасност. Ето това е грандиозното действие на потупването. За това работи толкова бързо.